Така, като правихме спирачките на Citroen, падна акумулатора, так му да има контент. Сега ще дадем ток с това и с него може да направим скоро клип. Как говоря, какво съм правил за 3 години при мен в тази кола. А като даваме ток, ще си изгасим лампичката, ще си спрем радиото, обръща на газ колата. Така. Тук важното правя, най-важното е да не смесваме плюс с минус, минус плюс, закачаме плюс с плюс и минус с минус. Така на BMW-то, понеже е 4 цилиндъра, преддясно акумулатора. И така ще доближим близко колите без да се докосват. Оставяме BMW-то да поработи, т.е. колата, която дава ток. Дърпаме ръчната. Сега отиваме, отваряме капака и отиваме да вземем кабели. По принцип на пазара има много фалшиви кабели. Тя ми се сториха за 40 лева добре. Имат дебел кабел, уж са медни, или по-скоро са с медно покритие. Сега ще покажа. Не се вижда, защото съм залепил щипките с тиксо. Ама са така дебелички, имат хубава изолация. Палил съм доста коли. Така, има едно правило. Red on Dead. Слагаме плюса на Citroen, т.е. на умрялата кола. Слагаме плюса на здравата, на което дава ток. Минуса тук на минус, а тук е добре да се закачи някъде на гол метал. Е тук, мисля, че е добре. И метала да не е нещо електрическо, да не го връзвате някъде на динамото. Сега ще отида в BMW-то. Ще си му дам малко ток. Спирали сме всички консуматори, парно сме спряли, лампи, фарове. Даваме на ток около 2000 оборота. Запаля? Давай! Е, той пуши цигара, естествено, докато даваме ток. Аз не мога да чуя, бе. Сега, след като колата вече запали, разкачаме по обратния ред кабелите, внимателно, без да ги докосваме. И това е като цяло даването на ток. Сега е хубаво да оставим колата поне 10-20 минути без фарове да поработи, може и повече. Просто покарайте така градско и без да гасите, защото така няма да се зареди акумулатора. Най-добре е, ако акумулатора вече е заминал нов, или ако е читав, просто примерно сме оставили лампичка, много шумен Citroen. Просто ако сме оставили, да кажем, лампичката и не е паднала акумулатора, може да го заредим и да си караме пак. Чао!